Отряд Владика вече има удостоверение от Министерството на образованието и науката за откриване на първото частно училище към Митрополия. Разкажете повече за идеята и изобщо какво предстои от тук насетне. Вие знаете, че Българска православна църква се стремим да помагаме по всякакъв начин на децата да бъдат правилно ориентирани, възпитавани в доброта, в християнски добродетели, в вяра, надежда, в любов, да могат да преодоляват изкушенията, които днес са много и навсякъде ги дебнат, така да кажем. В това отношение ние в Ловчанска епархия издаваме литература за деца, която се разпространява и по цяла България. Книжки специално за децата, които децата могат да видят примери на велики хора, светци, как са живяли, как са обичали Господ, как са обичали хората, помагали са, живяли са чисто, с надежда са и хора, които са вършили голями подвизи в името на любовта, подвизи на саможертва. Вече в момента се преподава в Ловеч за всички детски градини православие в повечето училища, но преди няколко години ни дойде една идея да се опитаме да създадем едно начално общо образователно училище, което да се стараем да подготвяме, да се обучават децата и възпитават съвсем в православен християнски дух, тъй като по закон ние не можем да открием точно такова училище. Има създадено сдружение на християни и учители, което сдружение е регистрирано, то се нарича Сдружение Свети Свети Седмочисленици. Всъщност на името на това сдружение е издадено и удостоверението, с което Министерството вече ни разрешава откриването на такова училище. А пък зад това сдружение естествено стои плътно Ловчанска стара митрополия, тъй като тук са необходими и финанси, и много друга помощ. Ние най-живо, разбира се. Успяхме миналата година да подготвим сграда, половината от старата митрополия, която е в центъра на града. Направи се един голям ремонт на тази сграда, за да може тя да отговори на всички условия, които се изискват за откриването на едно училище. Сега в момента вече набираме деца, които да са наши ученици. Ние започваме с един първи клас и един подготвителен клас, като всяка една година ще правим един клас, например сега първи, до година ще бъде втори, после трети. И така искаме от първия клас да изградим всичките класове на това начално училище. Там ще се преподават всички предмети, които са одобрени по програмата на Министерството на образованието. Освен това, естествено, се набляга на християнското възпитание. Ще се преподава и закон Божий, но отделно учителите ще се стремат винаги в... Не, че не се прави в другите училища това нещо, но ние особено искам при нас. Цялото обучение, целият процес, духът, всичко да бъде именно в така съвсем християнски православен дух, който е изключително благотворен и полезен. И искаме по този начин малко да помогнем на нашите български деца, като ние смятаме, че нашия пример ще бъде последван и от други епархии. Вече знам, че Видинска епархия също има намерение може би до година и те да отворят такова училище. Така че много е важно да бъдем така като първи, наистина да дадем пример достоен. Аз се обръщам към родителите да те ни познават. Ние сме отдавна, аз съм митрополит 19-та година, знаят, че могат да ми имат пълно доверие. И каквото зависи от мене, ще направя всичко най-добро и полезно за техните деца, тъй като децата са наши и ние желаем
да им помогнем да станат наистина едни добри българи, едни истински християни, да радват своите родители, да са достойни и да бъдат така едни граждани, които ще носят радост, любов, мир, ще бъдат съзидателни със своя труд, който от тях, където си избере да работи, да бъде полезен за нашата родина и да бъде полезен на хората около него, с които общува. Божието благословение, вярваме, че ще бъде с нас, защото делото ни е благородно, с чисти помисли го правим. Господ вижда. Естествено, аз опит в това нямам, но имаме учители, които имат опит, преподавали са. Така че смятам, че с Божия помощ, дай Боже да успеем. Колко ученици и колко преподаватели ще има първоначално в него? Ние можем максимум до 15 ученици в един клас да имаме, колкото съберем, да съберем тая максимална бройка. На нас ни трябва един учител за първи клас, един учител за подготвителния, учител за занималната и директор. Може би директора може да съвместява един учител, да съвместява и директорство, или да си е специално един директор. Това е като учителски колектив в началото. Вече до година ще трябва още учител, после още постепенно. За сега това ни е необходимо. А как ще става финансирането? То е частно училище. Финансирането, ние няма да взимаме такива такси, които взимат другите частни училища, защото това ще бъде една пречка за родителите, които нямат възможност. Нашите такси няма да бъдат никак голями. Надяваме се на Божия помощ. И митрополията ще помогне, и някои от църквите ще помогнат, и някои от дарителите ще помогнат. Мисля, че както и новия храм, как го построихме. Не сме имали лични пари. Господ помогна и намерихме. Сега митрополията ще помага. Имаме църкви, които ще помогнат. И няколко деца да бъдат възпитани, това ще бъде пример за много други, когато се възпитава по християнски начин, че плодовете са други, когато това е основната цел. Даже и до сега, там, дето имаше има в училищата групи, дето изучават християнство, православие, децата са доста така се отличават. Защото да изучаваш християнство, това е сериозно, това е много голяма помощ. А в това училище мислим именно по този начин да дадем един пример на родителите, какво означава децата да се запознават, и то така не информативно, а просто действително да ги обучават хора, които имат сърдечно отношение, искрено отношение към християнската вяра.